кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Всички записани до момента състезатели проведоха днес тренировъчни спускания за запознаване с трасето. Както вече сме ви информирали, организаторите от клуб Vivo очакват над 100 състезатели от клубове в страната да вземат участие. Да, де факто в момента тъчат тренировки на ендуро и на детски серии. При децата сме записали в момента над 45 човека, до края на деня очакваме да прехвърлят над 60 човека, деца от 10 до 16 годишна възраст. В ендурото днес и утре има записване и там чакаме някъде около 60, така че това, което си бех помечал, нали, над 100 състезателя, ще го имаме над 100 състезателя. В момента, нали, както ви казахте, тъкат тренировките за едните и другите, вече 2 часа тъкат тренировките. Имаме някакви падания тук, нали, се казва в момента, защото е доста сухо. Доволни ли сте от нивото на състезателите? Нека се върнем отново към самата състезателна дейност. От нивото на състезателите съм супер доволен. Както виждате, пълно е с малки деца, което мен това ме радва. Карат, още не знам някакви мнения, не съм питал някои от състезателите мнения. Единствено знам, че заради сухото време трасето останало още по-хлъзго, защото когато е сухо времето се събира много кал, много пясък, пясъка отива върху камъните, върху скалите и така нататък и всичко става доста хлъзго. Дали ще е даже може би сухото време е по-лошо, отколкото дъжда, защото дъжда, нали, ти се подготвена, докато сухото време ти караш по-сухо, но то едва ли не е по-хлъзго, отколкото дори на мокрото, както е. Освен сухото трасе, за друг проблем информира Олег Милушев, а именно скъсана маркировка. Въпреки предупрежденията за внимание и призива към разбиране от страна на туристите, днес по част от трасетата маркировката е била скъсана или липсваща. Ето какво ще бъде предприето. Действията, които ще предприеме са следните. След около час ще намеря по някакъв начин да се кача горе, за да сложа наново тази маркировка, но на 80 до 100% съм сигурен, че утре ще бъде пак скъсана. Утре е същинската част от надпреварата, квалификации в мини DH и финал в тази дисциплина от 14 часа. В неделя пък ще бъде финала в Ендуро Петрич, както и церемонията по награждаването. Освен споменатите проблеми с трасето и маркировката, обаче състезанието има и своята подкрепа. Искам да благодаря на община Петрич и в частност на кмета Димитър Бръчков, който вся година застава зад нас с разрешителни и с финансова помощ, за да може да се случат тези неща, защото ако не са община и всички други, няма как да проведем и ние това състезание. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.